страни. Не зависи обида на древните сплетни. Високо, високо, високо над зависи обида. Високо, високо, високо високо да те видя. Вече 10 години езикова гимназия доктор Иван Богоров е неразделна част от духовния облик на Димитровград. 10 години училището изгражда успешно своя авторитет, сплита съдбата си от труда на учителите и усилията на учениците си. Ето, може да се каже и в 2 изречения и те да поберат надеждите и разочарованията, тревогите и триумфите и толкова много мечти. Защото от самото си основаване през 1993 година за целия колектив е ясно едно – мечтите идват само при тези, които се стремят към висините. Така ние, богоровци, се научихме, че трябва да предизвикваме събитията, а не да се оставяме те да ни водят, и успяхме. Но как започна всичко? Това най-добре знае госпожа Недялка Василевска. Докато тя е директор на СОУ Васил Левски, възниква идеята за чуждоезиково обучение и през 1988 година първите 2 паралелки с засилено изучаване на чужди езици вече са сформирани. Затова през 1991 година обаче Министерството на образованието одобри прием от 7-ми клас с подготвителен по немски и английски език 2 паралелки. Това беше началото на бъдещата гимназия доктор Иван Богоров. Този първи випуск завърши през 1995 година, 2 години след като училището придоби статут за самостоятелно учебно заведение. Директор на училището стана госпожа Милка Златева. Това са голите факти. Беше трудно, но сърцевината е в професионализма и духа на хората. Имах огромния шанс да работя с добри и щедри хора, които изискваха професионална реализация и имаха ясна перспектива. Защото са високо. Кадрите, които виждате в момента, са архивни. Те са от 6-тия рожден ден на гимназията през 1999 година. Виждате, пак сме хубави и весели и млади. А пътят напред и нагоре няма по-надежден свидетел от госпожа Милка Златева, директор на гимназията от основаването й до 2001 година. Аз се радвам за празничното настроение на всички, на вас, на нас и на гостите, които сме поканили, но искам да припомня 9 юни 1993 година, когато със заповед РД 1429 министъра на образованието и науката открива ново училище в Димитровград. Равносметката. Тя е събирана ден по ден в тревога и съмнение, но резултатът си струва. Огласи го директорът на езикова гимназия доктор Иван Богоров, госпожа Антоанета Шаркова. 10 години. За историята те са миг. Но за едно училище това са години на много труд и усилия да се докаже, да извоюва мястото си, да заяви и утвърди своя облик, да се конкурира и да побеждава конкурентите си, да създаде свои традиции. Езикова гимназия доктор Иван Богоров категорично постигна това. Събитията от тези 10 години имат поне още 412 гледни точки. Толкова са випускниците на езикова гимназия до сега, защото от 2 паралелки в началото, сега в училището те са 19. 15 паралелки с първи чужд език английски и 4 с немски език. Любопитно е, защо толкова млади хора избират да учат тук. Езикова гимназия доктор Иван Богоров е гимназия с традиции. Тя се е доказала последните няколко години като елитно училище.
защото тук преподавателите са високо квалифицирани. Атмосферата в часовете е приятна и аз се радвам, че уча тук, защото се запознах с много мои нови приятели. Всички възпитаници на езикова гимназия доктор Иван Богоров са интелигентни и забавни. Гордея се, че съм възпитаничка на това училище, защото бъдещето е в компютрите и езиците. А езикова гимназия доктор Иван Богоров ни предоставя възможността да се занимаваме с информатика и изучаване на чужди езици. Трудът, който всички сме положили, за да постъпим в това училище, си заслужава, защото тук е чудесно. Сигурна съм, че взех правилното решение да уча в езикова гимназия доктор Иван Богоров, защото тук ние изучаваме чужди езици, които са нашето бъдеще. Освен това, нивото на обучението е много високо и преподавателите ни са отлични. Тук попаднах в среда, която ми дава възможност да се развивам, а знанията, които получавам, ми дават една по-добра възможност за едно по-добро бъдеще. Горда съм да се нарека Богоровец. Почти готови вече за своя бал са абитуриентите. Снимките за албумите са запечатали лицата на съучениците. Официалните тоалети са вече в гардеробите, но лесна ли е раздялата с училище? Спомням си онзи мрачен септемврийски ден през 1998 година. Тогава бях едно оплашено момиче. Навлизах в един нов свят и си казах, ето те, сред нови преживявания, сред нови хора, нещо ново, непознато. Но тогава осъзнах, че греша. До мен стояха нови запознанства, нови приятели, които щяха да ми помагат през 5-те години в езикова гимназия. Знам, че тези 5 години бяха наистина ползотворни както за мен, така и за моите съученици. Знам, че подготовката, образованието, което сме получили в езикова гимназия, са достатъчни гаранти за нашата бъдеща социална реализация, за кандидатството в студентските ни успехи. Водеща роля за това спада на нашите учители, на тяхна висока квалификация, които превърнаха учебните часове в полезни предизвикателства за нашите способности, провокираха нашето мислене, подготвяха ни за живота. Може би най-ценният урок, който съм научил в езикова гимназия, бе този, че трябва да се бориш за това, което желаеш, ако искаш да го постигнеш. И трябва да вярваш в собствените сили и в собствените възможности. Ние в езикова гимназия не чакаме нещата просто да се случат. Трябва сами да ги предизвикваш, ако искаш да постигнеш нещо. И може би това е духът, който владее цялата гимназия. Този дух на предизвикателство владее и целият учителски колектив. 34 са преподавателите, а 11 от тях са положили основите и са се борили през годините да пребъде и просперира езикова гимназия доктор Иван Богоров. Като запазена марка на училището днес са имената на Галина Колева и Ирина Тодева, преподаватели по английски език, Мария Иванова, преподавател по български език и литература, Зоя Гергова, която преподава немски език, Румяна Лозева – философия, Цеска Грозева – история, Атанаска Даскалова – география, Видинка Паланкова – преподавател по биология, Екатерина Маврова всички познават като преподавателят по физика, Вълчо Вълчев по физическо възпитание, а Веселина Попова е преподавателят по математика. Младото попълнение също не им отстъпва. И колко е хубаво, че Хилда Мартинова, Ювелина Бойчева, Мария Янева, Антоанета Коджабачева, Стефан Стефанов могат да споделят впечатления и като бивши ученици, и като настоящи учители. И така, езикова гимназия доктор Иван Богоров Димитровград отбеляза своя първи 10 годишен юбилей. И какъв по-добър повод за празник? Датата е 18 април, а мястото – изложбената зала на булевард България, която даде простор на талантите в конкурса «Моето училище, моя свят». Но за този конкурс ние започнахме да се подготвяме още след зимната ваканция. Написахме много есета и нарисувахме много рисунки. И стихотворенията и разказите не липсваха. Но сега вие виждате пъстрите цветове на рисунките, фотографиите и колажите на участниците, дръзнали да предизвикат с моята муза, а тя е цветна и пъстра.
Но наградите, тези чудесни торти и грамотите не са само за добрите художници и чудесните автори на есетата. Те са и за добрите спортисти, с които езикова гимназия доктор Иван Богоров заслужено се гордее. Та нали и тази година обрахме наградите по областните и национални състезания. А този плакат е спомен от чудесния семинар на тема "Познавате ли Иван Богоров?". Той се проведе в края на месец март в Карлово със съдействието на Историческия музей. Там организацията беше на преподавателката по философия Румяна Лозева с участието на ученици от всички класове. Но това все още не беше всичко. Очакваше ни финалното тържество. И ето, денят дойде. 19 април 2003 година. Залата на драматичен театър Апостол Карамитев едва побра всички гости на тържеството. И цветята, и аплодисментите бяха много. Но в самото начало бяха Мирена, Снежана, Десислава и Силвия под акомпанимента на Калина. Всички те са от 11 Б клас и разказаха за този забележителен и незаслужено забравен възрожденец и патриот, патронът на гимназията доктор Иван Богоров. За да се открои истинската стойност на завещаното. Като делото на доктор Иван Богоров. Роден в Карлово, той идва по силата на точно определена историческа закономерност през 40-те години на 19 век, заедно с Васил Априлов, Христаки Павлович, Ботьо Петков. Това са хора, които съзнават своята мисия на будители, чувстват мъчителното възправяне на народа и правят онова, което духът им на българи диктува. Националният дух на тържеството продължи с пъстрите носии и кръшните ритми, които бяха дар от танцов ансамбъл "Изворче" с ръководител Боряна Христозова. Поздравите и пожеланията не закъсняха. Първи бяха специалните гости. Кмета на община Димитровград, инженер Димитър Хаджи Иванов. Вярвам, че всички вие, преподаватели и ученици, ще носите огъня на познанието, който запали у вас езикова гимназия доктор Иван Богоров. Честит празник! Ако някой тепърва тръгва към Европа, то езикова гимназия вече е там. Категоричен беше председателят на Общинския съвет господин Георгиев. Уверен съм, че нашите наследници, възпитаниците на езикова гимназия Иван Богоров, ще бъдат бъдещите посланици в Европейския парламент, че те ще представят България като една от първите цивилизации в Европа и ще влезнат в тази Европа не като Алековия герой, а като наследници на Петър Берон и на Иван Богоров. Празникът нямаше да е толкова истински без щедрата подкрепа на училищното настоятелство. С поглед напред към мисията на богоровци беше словото на председателката Любомира Несторова. Хубаво е, че ви учите в езикова гимназия доктор Иван Богоров, защото зная, че вашите знания са наистина ценни